Българските отбори за третите световни военни зимни игри в Сочи проведоха официалните си тренировки. На базата Роза Хуто ще се проведат състезанията от дисциплината Слалом при алпийците. Отборът е съставен от 4 жени и 4 мъже. Ето и какво сподели водача на Тимани. Отборът в момента е в много добро физическо състояние, всичките са здрави, нямаме проблеми здравословни. Днешната тренировка би трябвало да протече на трасето, което ще бъде в самото състезание, но още не са наредени коловете. Чакаме всеки момент. Предполагам, че след около 30 минути ще можем да атакуваме и поставените врати. По програма, мъжете ще стартират на 25 от 9 часа българско време, а жените в същия час, но на 26. В комплекса Лаура, където се намират състезателите ни по ски бягане, ски ориентиране и биатлон, през днешния ден също имаше официални тренировки. Сутрешните часове бяха за ски бягане и ски ориентиране. Днес са ви последните официални тренировки, утре почват състезанията. Как се чувствате? Благодаря, чувстваме се отлично. Днес е ден за официални тренировки на трите спорта. Сутринта започна с официална тренировка на ски ориентирането, след това е тренировката на... Същевременно течеше тренировката на ски бягането, а сега от 2 часа започва тренировката на биатлона с прострелка на оръжието. Преди това бяха проверка на оръжие, боеприпаси, тренировки, подготовката и тренировката преминават за сега отлично. Условията са направо невероятни, ски писти, трасета. Снега е изключително много. Вероятно организаторите ще бъдат затруднени с подготовката на трасета, но това, което видяхме днес, след 40 см паднал нов сняг, днес всичко беше перфектно. Състезанията по ски бягане при мъжете, където нашият отбор е от 3 участника, е утре от 10 часа българско време и дисциплината индивидуален старт на 15 км. В следобедните часове тренировка направиха и състезателите ни по биатлон, които утре от 13 часа българско време стартират с спринт на 10 км. Ами нормално, протича с нормални условия, момчетата са здрави и така, общо взето, както всяка тренировка, без проблеми. Как се чувствате тук на самата база, лагера? Ами базата, това е бивша олимпийска база, условията са перфектни, както виждате. И в хотела, и тук на стадиона, и във вакс кабините, просто щом имало олимпиада, значи перфектни условия. Ами утре стартираме спринт на 10 км. 3 участника стартираме, Красимир Янев, Владимир Илиев и Евгений Василковски. Надяваме се на добри класирания. Утре вечер от 19 часа и официалното откриване на третите световни военни зимни игри. За военния телевизионен канал от Сочи, Русия, Добрин Иванов.